Здравейте, добре дошли в моя канал. Днес ще говоря за видови храни, които са полезни и същевременно много важни за нашето тяло, за покачване на мускулна маса и за възстановяване. Основният източник на покачване на мускулна маса и за изграждане на мускулна маса са белтъчините. На второ място за осигуряване на енергия на нашето тяло са въглехидратите и мазите също така. Искам сега да ви покажа моите храни, които съм ги приготвил, с какво се храня аз, по принцип всеки ден, по колко протеин вкарвам на ден, по колко въглехидрати и по колко мазнини. Без храна, по принцип, ако нямате добър изграден хранителен режим, вие не можете да изградите добра физика. Дори да се късате от тренировки в залата, храната е много важна за възстановяването на целия процес на вашето тяло, за да може да расте. Дори и да взимате забранени субстанции и да разчитате да ядете каквото вие си искате, вие само така си вредите още повече, а не правите нищо. Така че сега да тръгнем към кухнята и да ви покажа моите храни, които аз днеска смятам да си приготвям и да хапвам. Здравейте отново, вече съм в кухнята и тук сега ще ви покажа продуктите, които съм си приготвил. Значи това е пилешко филе, това е свински дроб, това са яйца, това е рибатон, това е боб. Като цяло това са основните ми протеини, които използвам. Пилешко филе, свински дроб и яйца. От тук, от пилешкото филе, приемам по половин килограм на ден. От тук също приемам от свинския дроб половин килограм. Яйцата на закуска си хапвам от 3 до 4 яйца. Комбинирам яйцата си с тези въглехидрати, тези малки палачинки, които общо взето са 6 на брой, вътре не знам дали се вижда. Ето ги. И те ми спомагат за зареждане сутрин с въглехидрати, като ги мажа с този мед отгоре, за да са ми сладки. И тук общо взето имам от 4 яйца, вкарам някъде към 30 грама протеин и тук вкарам към 70 грама въглехидрати. Общо взето като калории, това всичко ми излиза към 500 калории с меда. Готва си месото, пилешкото филе основно, с този кокос. Ето го, той не съдържа никакви консерванти, никакви осветители, никакви вредни вещества, които са много дразнещи за стомаха. Кокосовото олио е много подходящо за приготвяне на месо и е много готино, също и за яйца става. Ето го. Другия източник на протеин е тази рибатон. Вътре в всяка една консерва има по 100 грама до 110 грама риба. Комбинираме с тези малки спагети. Те са 90 грама и тук имам към 20 грама въглехидрати, 6 грама мазнини и 3,1 грама протеини. Това е много подходящо. Това с това за вечерта. Аз вечерта си хапвам винаги въглехидрати. По принцип много малко, защото така се чувствам много по-добре. Сосовите. Това е стандартна горчица. Много подходяща за овкусяване за рибатон. С тези спагети, като казах, малките, инстантните, които са, стават много бързо. Тук се добавя малко фасол, също много богат източник на фибри, на въглехидрати и на протеини. Зеленчуци също хапвам, ето ги, тези комбинираните, моркови, броколи, грах и карфиол също има тук. Въглехидратите ми са основно картофи, ориз и корнфлекс си хапвам.
но този е без глутен, без излишни ГМО-та и така нататък. Ето, като се вижда тук, не знам дали се фокусира добре на камерата. Това е като цяло. Лук си слагам за този свински дроб. Приготвям го с лук, защото става много вкусно. Тук от този свински дроб си доставям близо 70 до 80 грама протеин от него. И забележите колко малко мазнини има само. Фат на 100 грама 4,5 грама мазнини, 26,8 грама протеин. Това е близо 27 грама протеин на 100 грама. И като калории само 160. Овесни ядки забравих да спомена. Използвам такива стандартни овесни ядки, но без захар и без сол, които са много богати на фибри и на въглехидрати. Тях си ги хапвам по няколко път след обед, когато имам по-зареждани с въглехидрати. И така, когато си хапна пилешкото месо с малко рис и зеленчуци, като десерт си добавям също и 100 грама овесни ядки, които ми стават добър източник на въглехидрат, който у мен държи почти целия ден. Пия вода, такива сигурно по 7-8 малки бутилчици. Сега съм сложил просто една и така за показно. Вода също трябва да се пие, защото без вода всички процеси не могат да потичат нормално в организма. Знаете, че мускулната клетка се нуждае от хидратиране от повече вода, за да може да се осъществяват всички химични процеси. За овкусяване на пилешкото месо използвам тази поправка, много е добра. Тя не съдържа никакви оцветители, никакви консерванти. Ето тук си пише. И става много вкусно самото месо. Това е като цяло, храната е много проста. Стига само да си комбинирате добре малкочетите протеини, въглехидрати и мазнини, за да може да извлечете максимална полза от тях, за да предизвикате и този мускулен растеж. Както казах преди малко, дори да се скъсате от тренировки в залата, вие няма да постигнете нужния мускулен растеж и нужното оптимизиране на вашето тяло. Дори да пиете по 5-6 вида добавки, забележете само, че с добавки и с малко храна вие пак няма да порастете. Значи храната е много важна, абсолютно много важна. Дори да взимате медикаменти, вие ако не се храните добре с високо белтъчна диета, оптимизирана много добре за вашето тегло, за вашите цели, въглехидрати също трябва да присъстват, но не в много големи количества, защото прекомерно много обръщане на глюкоза води до обръщане на мазнини. Зеленчуците са много важни, защото те са богати на много витамини и минерали. Също така и някакъв плод. Трябва да имате ябълка, портокал, банан. Те са също много важни и съдържат също много витамини и минерали. Това е като цяло. Храната, както вие показах, е много проста. Остава вие само да си направите един хранителен режим, да тренирате здраво, да имате желание и всичко ще се получи. Чао от мен и до следващия път. Ако ви е харесал видеоклипа, оставете по един лайк и се абонирайте за моя канал. Благодаря ви за гледането.